живота без тебе. Страх и отчаяние има в мене. Питам се, достоен ли съм аз за тебе, или грешник неприет съм за теб. Исус, е труден е живота без тебе. Страх и отчаяние има в мене. Питам се, достоен ли съм аз за тебе, или грешник неприет съм за теб. Ръцете ми, сине, погледни ги ти, нали заради тебе са прободени. Съмнения не допускай в живота ти. Те обичам и прощавам ти. Протягам ти, сине мой, към теб ръка. Хвани я и здраво търси в мен сега. И както обещах, ти не се тревожи. Те приемам във вечността. Те приемам във вечността. Научи ме аз смирено да прощавам, да обичам и добро да показвам. Стига ли това да съм аз достоен, или грешник благодат съм за теб? Научи ме аз смирено да прощавам, да обичам и добро да показвам. Стига ли това да съм аз достоен, или грешник благодат съм за теб? Ръцете ми, сине, погледни ги ти, нали заради тебе са прободени. Съмнения не допускай в живота ми. Те обичам и прощавам ти. Протягам ти, сине мой, към теб ръка. Хвани я и здраво търси в мен сега. И както обещах, ти не се тревожи. Те приемам във вечността. Те приемам във вечността. Да, Господи, никой човек не може да спаси със собствени сили, Бог мой, с дела. Колко и да са добри делата ни, Боже, ние сме покварени човеците. Благодаря Ти за Твоя Син, който ни изкупи. Халилуя! Благодаря Ти за тази непорочна кръв, която ме прави чист и свят. Халилуя! Благодаря Ти, Господи, за тази благодат, която не заслужаваме, Бог мой. Приеми жертвата на хваление, Татко, и моля Те, простри ръка на милост, докато слушат. Изцелявай, благославяй, промени съдби, мили Господи. Само Ти можеш, Боже, семейства, които са пред разруха. Моля Те, моля Те. Влезни в всеки дом и кажи: мир вам и Твоята любов да цари в домовете ни, Боже. Децата ни да бъдат спасени, Исусе. Докосвай ги, Господи, моля Ти се, Боже мой, чрез съновидения, видения. Помогни ни, Господи, радостта ни да бъде пълна. И когато дойде времето, Боже, с мир да слезна в гробът, че Те са спасени, че са благословени, халилуя, да ги чакам в небето, там където ни обеща, че ще бъдем вечно с Тебе. На Тебе се покланям, Господи, Ти благодаря. Благодаря Ти, приеми жертвата на хваление, защото Теб издигам. Хляба на живота, който си Ти, Исус, се разломявам пред хората. Вярващите, Господи, верни да станат. Моля Ти се в името на Исуса Христа. Благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти. Амин, Царю, амин, амин, амин.